Здравейте, аз ще изправя за началото. Благодаря ви много, че сте толкова много тази вечер. Наистина има един много интересен гост, на който съм страшно благодарен, че е с нас за тази първа за новата година среща на рецепти за успех. За всички, които не са били преди с нас, предполагам, че има доста сред вас такива. Това е една инициатива в сътрудничество между Заедно в час, организация, която се стреми да подобри достъпа до качествено образование за всяко дете в България, като привлича талантливи, млади, мотивирани хора, като всички вас, към идеята да станат учители, поне за период от 2 години, и заедно с нас да работят за това повече деца да могат да си повярват, че те могат да успеят и ще го направят. И също така нашите партньори, тук-там, организация, която се стреми да обедини и да осигури общност за млади българи, които са завършили, учили и работили в чужбина, имат желание да се върнат у нас и да се развиват тук. Моето име е Евгения Пеева, аз съм изпълнителен директор на Фондация Заедно в час. И страшно ми е приятно да ви представя господин Левон Хампарцумян, който е член на експертния съвет на Фондация Заедно в час, сред много други негови отговорности. Вярвам, че той ще сподели изключително интересен и полезен опит за вас, тъй като е минал през изключително разнообразни позиции и отговорности през живота си и през консултантския бизнес, който за много от нас е една звездна възможност. Самата аз съм имала възможност да бъда в него и компании като PwC и Ernst & Young, в които е работил господин Хампарцумян. След това през държавни позиции, като министър на икономиката и изпълнителен директор на Агенция по приватизацията, а след това и в финансовия сектор, като председател на управителния съвет на Unicredit Bank. Има участие в управителни съвети на редица образователни институции у нас, висши учебни заведения. Радвам се, че Заедно в час е първата организация, която активно работи в средното образование, към която господин Хампарцумян отделя сериозно внимание и ангажимент. И така, без повече предистория, продължаваме с въпроси, които вие предварително подадохте към нас, а към края на дискусията ще отделя малко време и за допълнителни въпроси от публиката. Въпросите бяха разнообразни, но като цяло се групираха в 3 основни или 4 основни сфери. Първата беше свързана с професионален опит, работа как е взел господин Хампарцумян решения за своя професионален път. Втората за успеха, какво означава за него успеха, как той се постига. Третата е свързана с неговото отношение към различни житейски ситуации, въобще такива мъдри мисли за живота. И четвъртата към нашето общество и финансовата ситуация в държавата ни в момента. Ще се постарая да задам въпроси от всяка една от тези сфери, но ще започна с един съвсем прост. На колко години разбрахте с какво искате да се занимавате в професионалната си кариера? Аз мисля, че още не съм разбрал точно с което мисля. Защото ако ви кажа, че на 20 години, примерно, или на 30 години съм мечтал да стана председател на борда на банка и представител на управителен съвет на банка, не съм. Може би последната така ясно дефинирана мечта, която си спомням, може би като съм бил 5-6 годишен, исках много да стана пожарникар, тракторист или нещо друго свързано с големи шумни машини. Танкист, може би, защото тогава беше много такова милитаризирано всичко. Но слава Богу, този след това някакси по естествен начин не е изчезнало това нещо. Иначе, всъщност, в семейството има потомствено така технически образовани хора, основно в химията. И всъщност аз съм завършил такова училище и след това като инженер-химик. Така че това го разбирам. Една доста сложна система от знания и след това трябваше в различни периоди от живота си да доучвам, да се проучвам, да се такова, което всъщност в модерния свят е задължително. А всъщност имаше един въпрос. Как се става от химик-финансист? С обстоятелствата бяха такива. Аз много превеждах през времето на комунизма, защото това беше една от сферите, такива технически преводи, други.
писмени, синхронни, консултативни, всякакви такива неща. И всъщност това ми даваше първо нерегулиран доход, който в една тоталитарна комунистическа система е нещо, което системата се опитва да не го допусне, защото не трябва да имаш много пари, за да слушаш. Освен това беше интересно, защото беше интерфейс с най-различни хора, които не бяха от нашия свят. Бяха определено интересни. Когато в началото на 90-те години започнаха да идват хора от Световна банка, от Международния валутен фонд, аз бях в такива екип, който помагаше на тези хора. Едно, че превеждах и едни огромни туклите учебници, които те използваха, обучавайки тук български министерства, централни банки и всички такива неща. Друго, че бях с тях достатъчно дълго време, затова започнахме един бизнес, който стана Cooper Librand. Cooper Librand ме донаучи на някакви неща вътрешно фирмено с разни курсове, с коучове и всякакви други такива неща, плюс много практика, разбира се. И в един хубав момент осъмнах като човек, който разбира достатъчно от тези неща. Сега друго е, че ние сме правили due diligence на банки за отдаване, помагали сме на сделки, така че това, като на английски се казва learning by doing, също е много важно, или hands-on experience. Аз не твърда, че съм най-блестящия финансист, просто разбирам достатъчно, за да мога да управлявам един голям екип от такива хора. А всъщност каква е рецептата за управление на такива екипи? Да бъдеш добър менеджер, да се справиш добре с толкова много отговорности? Според мен е принцип за дали екип корпоративен или друг екип. Най-голямото препятствие пред доброто управление на яснотата на целите и непредсказуемостта на поведението. В момента, в който моите цели са ясни, моето поведение е предсказуемо, дори да имам лош характер. Аз нямам де. Кажем, че ако имаш лош характер, но си предсказуемо лош, не е страшно. Страшното е, ако си хаотично, истеричен и непредсказуем. Също нещо се отнася за екипа. Екипа трябва да има ясни цели, да бъде кариерата, трябва да бъде относително предсказуема. Тоест трябва да се чувстват като част от едно цяло. Разбира се, по-лесно е да се каже, отколкото да се направи, но ако има нещо, аз не вярвам много, че това точно е рецепта. Това са сигурно сериозни фактори, които допринасят това нещо да се направи. Но един от най-важните фактори е именно тази предсказуемост и спокойствие, което има в отношенията между хората. Иначе, един индустриален психолог, много известен, италианец, ми прави една много хубава лекция и каза нещо, което ми хареса и хубаво да го запомните. Няма човешко същество, което може да промени по някакъв начин мотивацията на друго човешко същество. Максимума, на който може да разчитате, е да създадете условията, при което другото човешко същество евентуално би си помислило да си промени мотивацията. Но това няма да сте вие. Това ще е собствено решение. Това е изключително интересно и не знам дали учителите заедно в част, които всеки ден се борят да променят мотивацията или да създадат мотивацията на своите ученици. Те по-скоро точно създават условията за промяна на мотивацията. И си представям колко им е трудно. Сподели ти в твоите трудни моменти, всъщност, кои са били някои от най-трудните моменти и как си се справил с тях? Какво те е мотивирало да продължаваш напред? Никога не съм си... има една приказка, че всеки проблем има решение. Ако няма решение, значи не е проблема, е факт. Тоест взимаш го като инпут и пак продължаваш напред. Отново балансираната оценка на ситуацията и намирането на някакъв вид решение.
човек трябва да е хладнокръвен и то колкото се може повече в по-трудни моменти, да запазва самообладание, да не се паникьосва, да не се самосъжалява. Защото в България има малко тази, така, мисля, че пак е културна особеност. Ние много обичаме да се самосъжаляваме и да се определяме като най-бедните, най-нещастните. Ние всъщност сме най-бедните в клуба на най-богатите. Има огромна разлика и за съжаление има огромна разлика между степента, с която ние сме образовани. Не говоря. И тази разлика не е от вчера. Това не е така, както ние напоследък много се говори последните 20 години. Като че преди последните 20 години имал някакъв период на небивал разцвет и тотална организация на всичко. Тотална организация беше, но разцвет в никакъв случай не беше. Това е система, която е катастрофирала периодично през 7-8 години. И тогава просто проблема с недообразованите, функционално неграмотни хора е бил умело скриван. А през последните 20 години той по някакъв начин се прояви в един доста по-видим начин и мисля, че той е от фундаменталните проблеми, които би попречил да се развиваме като едно по-добро общество в идните години. Всъщност тук идва един въпрос, свързан с гледната ви точка именно към обществено-икономически проблеми, казва си в нашата страна. Какво би трябвало и къде би трябвало да вложи бизнеса и държавата повече, за да може да имаме проблем с образованието, да тръгнем към решение? Аз мисля, че бизнесът директно надали бизнесът би трябвало да влага в професионално образование. Защото това директно ще му даде относително краткосрочни преимущества. А иначе бизнесът би трябвало да си плаща данъци и държавата от тези данъци да не се скъпи на пари за образование и средства за образование, разбира се, правейки необходимите реформи. Но тъй като става дума за алокация на ограничени ресурси, обяснете ми за какво България има нужда от някакви фрегати, изтребители или не знам какви други неща, но след като дори не сме превзели, айде оставете Истанбул, Солун, Димитровград, Ниш, нали, в смисъл, като няма да ги превзеем, очевидно, за какво сте ни по-добре да похарчаме тези пари за образование. Ако отидете в музея на въоръжените сили, там както се казва, на Черковна, ще видите 20 век България какви огромни средства е харчила, за да има модерни оръжейни системи, без да е постигнала някакъв военен успех, който поне да ни донесе в бъдеще някакъв. Тоест, капитал блокиран в играчки за военните, който никаква работа не свърши. По-добре тези пари да бяха отишли в пътища, в образование, в напоителни системи, в нещо друго, което ще ни генерира бъдещ приход. Всъщност тази година се увеличи бюджет за образование в България. И слава Богу. Слава Богу. От друга страна искам да ви кажа нещо с един мой приятел си говоря, който е такъв синьор партнер в McKinsey, които винаги са много рационални, много така ефективни в съветите, които дават. И си говорихме и той каза, всъщност единственото нещо, за което държавата си струва да харчи пари, без на всяка цена да търси незабавна ефективност, е образованието. И аз съм напълно убеден в това. Но все пак има ли някакъв основен лост, както един от хората задали въпросите тук поставя, който трябва да се използва да се подобри качеството на образованието? Има ли някъде като особено си струва да се инвестира? И няма по-голям драма от полуграмотния учител. Защото ние трябва да почнем от там. Полуграмотният учител е страшилище, защото той предава своята полуграмотност, а полуграмотност нали, неграмотният поне има усещането, че неграмотният не може да се справи с някои неща. Полуграмотният има усещането, че знае.
на нищо не знае. В смисъл, той знае точно толкова, колко да направи беля. И всъщност трябва да почнем от, разбира се, или паралелно, първо да бъдем сигурни, че имаме качествени учители. Че учителската професия, аз сега разбрах, като идвахме насам, че тя малко е непристъпна за хора, които нямат точно това образование. Така. Да. Значи тя трябва да се отвори към интелигентни хора, защото да може да учиш другите, освен знание и особен вид дарба. Мисля, че всички ще се съгласите с мене и всички сме имали когато ни е било времето да ни учат, сме имали любими учители, които са имали освен знанията и дарбата да общуват с нас, да предадат тези знания и така нататък. Тоест търсенето и намирането на тези хора, те са редки зранца, те са като диаманти, като бисери. Не може да се затвори само в формалното изискване на такава диплома, такава диплома. Трябва да има начин за някаква квалификация допълнителна, някакво такова, но трябва да се отвори. Тоест, почвайки от това да намерим качествени учители, след това да ги мотивираме подходящо и с общи усилия, защото тук не е въпрос за една кампания, в която да научиме 200 неграмотни цигани да разпознават буквите и да ги свързват в думи, а пък следващата петилетка да ги научиме да свързват думите в изречение и да разбират 20% от смисъла на това, което са прочели. Става дума за системни, многогодишни усилия, които трябва да бъдат и политически, като консенсус между всичките по-важни сили и като разбиране в бизнеса. Аз бих казал, ако трябва да не плащаме 10% корпоративен данък, да платиме 12% и те 2% да отидат обаче за образование, то е въпрос на обществена дискусия и ако това пак ще са ни много ниски данъци спрямо света. Не е свещена крава, ако не стигат от другите. Но най-добре, по-добре да спестим от милиционери, кораби, танкове и всеки други глупости, които всъщност не са ефективни като изразходване на малкия капитал, който има държава. Да, действаме в тази посока. Ще го повторим това, което казваш. Искам на всички да кажа, че въобще по никакъв начин не съм влияла на за това, което току-що каза за учителите, но се радвам наистина, че това е фокуса, който и той избира. Не, аз от малко разбирам, ти като ми каза за това, че не влезе за това, не стана ясно, че е проблематична зона. Да, определено е проблематична и това влияе и на цялостната ситуация в страната ни. Много често на такива срещи повечето хора задават въпроса защо един млад човек да стане в България и към теб също го задават този въпрос. Какво би казал на един млад човек, който се чуе какво? Има ли смисъл да бъде у нас или не? Какво конкретно в твоята компания правите, за да насърчавате младите? Аз имах... Това с останалото в България, това е малко според мен концептуално трябва да се смени. Въпросът не е коректен. Слава Богу, живеем в свободен свят, в който всеки може да си потърси шанса извън границите на държавата, което не означава, че той изгаря мостовете назад, както беше по време на комунизма, когато като някой ако решите, тогава българите имаха изходни визи. Тогава не беха визите входните за дадени държави. Проблема да ти дадат правото да излезеш от държавата. Това го казвам за... Но вие сте малки тук, повече от нас сигурно не си го спомнят точно това нещо. Но така или иначе, правото на свободно предвижване, възможността да получите образование, което е различно от това, което е тук. Не казвам по-добро или по-лошо, просто различно. Разширява кръгозора на нови езици, нови хора, нови култури. Това няма как да го спрем и не би трябвало да го спираме, защото една депутатка нещо бехме в ефир и ме пита, но трябва да направим тук нещо, атака там по тези малко по-националистичните и казва, трябва да спреме хората. Викам, добре, госпожо, ако
вашето дете утре завърши нещо хубаво и получи покана да отида в Калифорния или да отида в Франкфурт, ще го спрете и казва, аз искам за детето ми най-доброто. Добре, значи ако майката няма да спре детето си, защото държавата ще го спре. Безмислено е това. Просто трябва да се създадат условия тук да се чувстваме добре. А съвсем в конкретен план имаше един много специален въпрос, който вярвам, че много млади хора постоянно си задавате. В кой момент да избера професионалния опит пред това да продължа образованието си или да направя нещо по-различно, вместо да се канализирам в типичната така очаквана пътека за развитието ми? Какво би казал на човек, който се чуди въобще как да се ориентира? Ако се чуди, значи не му се учи. Ако се чуди, по-добре да не учи. Това с ученето е, как да ви кажа, ако правите академична кариера е едно нещо, нали, там трябва всичко бакалаври, магистри, доктори, двойни, тройни и така нататък. Но ако не правите, ако не чувствате смисъла, практическия смисъл да отидете още една образователна степен на това, просто не го правете. Ако го чувствате, го направете. Интересно чувството как се формира и с натиск на родителите и на... Различно е, да, но пак казвам, в много случаи, примерно, да кажем, една магистратура с няколко години опит, като че ли някак си дава нов фокус върху това, което човек прави. Но не е задължително. А въпросът с създаването на възможности, това, което е задължително обаче, непрекъснатото продължение на образованието, новите неща, които идват, технологиите се променят, дори на общуване толкова драматично, че дали формално ще продължавате образованието си в следващата степен, което не е, пак казвам, на всяка цена необходимо. Но това, което е на всяка цена необходимо, да не спирате да учите всеки Божи ден. Нови неща. Ти спомена, че най-много си научил в практиката. Има ли конкретен човек или длъжност работа, която на най-много те е научила и как това се случва? Не бих казал, но има много хора, от които съм се възхищавал и са били много добри в това, което правят и съм попивал така доста от тях. Примерно ми се е случвало началото на 90-те години, 90-91, тук беше дошъл Акил Морито, който е президент и създател на Sony, един от създателите на Sony. Изкара 3 дена в България с жена си, беше дошъл да обиколи Източна Европа да види какво се случва. Ама защо точно аз съм бил с него? Защото му превежда. Не, че съм бил толкова важен, че той иска да ме види. Имахме примерно 3 дена да общуваш такъв човек, който наистина световна класа, научаваш много неща. Примерно в Стара Загора го питаха, господин Морите, вие защо да направите един joint venture между Sony и Дезел? Дезел беше един голям завод за дискове в Стара Загора. И господин Морите каза ми, вижте, той е като в брака, трябва да бъде между относително равни страни, защото иначе винаги по-силната ще мисли, че дава повече отколкото трябва, по-слабата, че не й дават колкото трябва и ще има неразбирателство. Така доста елегантно се измъкна. Другото, което казваше, че примерно от него съм запомнил, което няма как да не се съгласиш с такова нещо, че всъщност това, което не бива да простиш на подчинен менеджер, е да прави една и съща грешка повече от един път. Тоест, всеки, който работи, има право на грешки, но все пак не трябва да е система. И такива неща. Срещал съм се, просто понякога се срещаш с такива хора, които ти много концентриран вид и ти показват неща. Но, разбира се, и част от моя живот съвпадна с доста гигантска трансформация в България. Примерно, като си представя
кариерите на хората, които наемахме в аудиторските компании, например по Пресилайбент или Deloitte, или тези в началото на 90-те години, те беха светкавични по разбиранията на светлината. Днеска вече това са относително зрели бизнеси на по 20 няколко години и вече няма такива бързи кариери нагоре-надолу. Тоест, от тази гледна точка станахме като че ли по-системни, по-улегнали, но от друга страна за някой по-амбициозен човек онова време може би да е имало повече възможности. Но временни, не, това не са устойчиви. Просто понякога се случва, отваря се някаква ниша и трябва да се запълни бързо. На въпроса за възможностите, знам, че сигурно сред нас има и някои млади предприемачи. Напоследък в България има интерес към стартиращи компании, но като че ли те не са постигнали чак толкова съществени успехи. Много малко от тях са успехи. Какви според теб са причините за това? Дали липсва на идеи? Българският пазар е много мъничък и плитък, особено за такъв тип бизнес. Защото като си мъничък, разбира се, днеска възможностите да имаш канали за дистрибуция през интернет, онлайн търговии и така нататък, значително подобрява шансовете на нещо такова. Защото всъщност все по-малко има значение физически къде се намира една компания. То зависи дали предлага стоки, дали някаква услуга. И мисля, че просто намирайте нищо, изпадайте, използвайте. Това е, което трябва да се прави. Например, за това имаме нужда, да кажем, от една драматична реформа в почти и такива неща, да може един човек, който реши да залее света с нещо. Да разчита на една ефтина, стабилна, сигурна система, която това нещо ще премести от точка А в точка еди коя си, без много разходи, с надежност, както е Deutsche Post или DHL. Тоест Германия, забогатявайки, си е направила и такива системки. Смяташ ли, че у нас съществуват тези механизми, които в достатъчна степен да стимулират тази независима стартиране на компании, нови бизнеси? Разбира се, че не съществуват и надали ще съществуват или ще такова. Просто това е амбицията, енергията, усилията, които човек трябва да приложи. Иначе всички щеха да го правят. Не може да стане изкуствено. Просто трябва наистина да вярвате, да сте готови да рискувате нещо. Това е. Няма... Може би ще има тук-там някоя програма, ще даде някой лев, някой ще ви се усмихне, друг ще ви даде някакъв мил съвет. Но в крайна сметка отговорността и успеха или неуспеха ще е ваш. Имаше един въпрос за успеха. Дали се измерва в пари или какво означава това? Парите са универсален измерител, но винаги ще бъде някаква комбинация от пари, щастие, удовлетвореност. Парите е хубаво да ги има. Защото когато ги има, човек не се чувства по-щастлив, но когато ги няма, със сигурност е нещастен. По-нещастен, да кажем. Особено когато става дума дори да има някаква идея за предприемачество или нещо такова, като нямаш пари, нямаш капитал, какво правиш. Така че, освен това, трудно се забогатява, да не кажем възможно с икономии, значи просто трябва да се, ако едното нещо, което правите, не носи достатъчно, трябва да се прави второ, трето, различно, каквото и да е, за да може да се случват нещата. Ти спомена удовлетворение. Какво на теб носи най-голямо удовлетворение в работата ти? Аз бих казал, когато видя, че нещата, парадоксално, като видя, че нещата върват добре и без мен, някакси се чувствам доста щастлив, защото означава, че добре съм си свършил работата.
Иначе, когато имаш някаква малка или по-голяма бизнес победа, за да спечелиш някаква сделка, да решиш някакъв проблем, който е бил заплетен и не е бил решаван, не си намирал решението дълго време, това са така малките радости, които са много приятни. Ти имаш опит и в бизнеса, и в държавния сектор. Как се сравняват двете сфери на работа? Как го кажа, effort to success, т.е. усилията спрямо успеха като съотношение в бизнеса са много по-добри, отколкото в администрацията. Администрацията е тромава, политизирана, неефективна, изисква много сериозни усилия да се промени, защото тя е много скъпа всъщност за това, което прави за всички нас. Това, че на държавните чиновници им били малки заплатите, до някъде е вярно, но пък за сметка на това са много и много малко от тях вършат някаква работа. Тоест, ние като общество харчиме огромни пари за тези хора, те ни връщат изключително малко. Всяка система, която е важна за нас, всъщност е дублирана с лични усилия. Имаме образователна система, паралелно има частни учители, които помагат, защото това, за което плащаш, не може. Имаме 80 000 милиционери и около 45 000 частни охранители, които всъщност допълват неефективността на това, за което веднъж сме платили. Имаме паралелни системи в здравното осигуряване, като пак плащаш медицинска осигуровка, обаче като закъсваш, трябва да доплатиш на някакви повече. И така нататък, и така нататък. Тоест, това всичко, това са огромни неефективности. Всъщност ние сме заради това, че нашите данъци не се харчат ефективно, сме принудени да плащаме за едно и също нещо два. И в крайна сметка пак да не сме доволни нито от едното, нито от другото, защото сбъркана работа. Тоест това трябва да се промени. И това не може да се промени по друг начин. Няма как един добър чичко, примерно да се събуди сутрин, да се протегне и така и сега ще подпише един декрет да оправи всичко в образованието. Това е ежедневни усилия, системни, натиск, обществен, разум, индивидуален, то обществения разум е по-сложен в живота. И който трябва да се вложи в дадени процеси и неща и да се направи по-рационално. А как можем да създадем този обществен разум? И общественият разум най-трудно се създава, защото това означава да има достатъчно много хора, които мислят по един по-модерен начин. Ние сме доста разделени като общество, също и по начин на мислене. Значи преди обществения разум, обществения натиск и индивидуални усилия в дадена посока. Това с обществения разум някой ден ще стане. Да се надяваме с общи усилия. Но все пак, мислиш ли, че човек може да има съществено въздействие и от страната на администрацията, или по-скоро въздействието е в ръцете на частния сектор? Би ли се върнал ти самия в държавната? Не, аз не бих се върнал в държавната администрация, защото скарах там 2 години. Аз съм изкарвал преди това и 2 години казава, така че. И толкова. Тоест да, съм достатъчен процент от съзнателния си живот да е публична кауза, но мисля, че има една поговорка, когато местиш гробища, не очаквай помощ отвътре. Така че, ако очакваме, че държавната администрация ще се самобичува и ще се самонаправи ефективна, няма да стане. Това трябва външен политически натиск, за да се случи това нещо. Така или иначе, живеем в демократична държава, която периодично има избори и тези избори може тези да се обсъждат
нали, за съжаление, много често в предизборната ситуация се занимава с разни глупости, кой бил педерас, кой не бил педерас, не знам какви такива неща, които са абсолютно ретроградни, безмислени работи, но точно този тип дебат, образование, здравеопазване, ред и сигурност, инвестиции, съдебни системи, всичко това трябва да се сложи, да се изисква. И няма да стане като с магически пръст. Но ако политиците не... Виждате как от някакви най-нещастни такива трактористи докарват 20 трактора и постигат всичко, каквото искат. Къде по-влиятелни, образовани такива хора някакси не могат да съберат коража да кажат това, което искат и което трябва. Политиците се плашат от нас. Ти си преживял един момент, в който това се е случило в България. Да. Как си обясняваш, че днес не се случва? Ами просто хората не го възприемат като акутен проблем, като остър проблем. Или понеже е достатъчно разпръснато като въздействие. Казвам, добре, моите деца големи сега, че те колко. Това означава ли, че трябва много да се изостри финансовата криза у нас, за да има... Не, тя няма нужда да се изостри, всъщност тя е свършила вече. Харесва ли ви България след кризата? Защото сега няма бум, няма такова, но това е, което ще бъде България, ако не се направят промени. Не ви харесва си. Няма криза. Технически ние в миналата година сме пораснали с вероятно около между 1 и 2%. Не е много. Но ако няма чужди инвестиции, ако няма по-ефективно използване на капитала в България, това ще е България. Виж се, слава Богу, няма ги тези така изкуствено раздути балони на недвижимости, дето един селянин продава нивите си, за да се направи някакъв мол, купува си метли и казва, живота е прекрасен, аз съм милионер и не знам. Това разбирате, че не може да е устойчив модел на развитие. Нито искаме класата от богатите хора да се състои от такива хора, които са забогатяли по случайност. Защото те нито знаят как се изкарват пари, нито знаят как изкарчат. Което по поведението им може да разбере. Така че този период всъщност е свършил, минахме през една криза, сега вече, пак казвам, технически не сме в криза, но ако искаме държавата да ни е по-добре наредена, просто трябва да се хванем и да го правим. В този ред на мисли съвсем конкретен съвет, моля участник, коя е най-сигурната инвестиция във време на криза? Никога не си дръжте всичките яйца в една кошница. Въпрос за живота. За какво мечтаеш? Всеки ден за различни неща. Нямам някаква такава синя мечта или беше такова. А не са ми най-мечтателните натури. Добре, на време така нещо си фантазира някакви позитивни неща, които биха могли да се случат. И преди да отворя възможността за хора, публиката да зададат въпроси, все пак да се върнем на основната тема на нашия разговор. Имаш ли ти рецепта за успех? Конкретни качества, умения на класи, които би трябвало да формира човек? Боя се, че ще ви разочаровам. Няма рецепта за успех. Няма рецепта за успех. Има обаче едно изискване, което е задължително. Трябва да бъдете в баланс със себе си. Защото ако човек е свръхамбициозен и тези амбиции не се осъществят, поради това, че не ви стигат силите, не ви стига късмета, обстоятелствата са лоши, не бива да изпадате в фрустрация, депресия, драма и такова. Просто продължавате да опитвате нещо друго, малко по-различно или още веднъж и така нататък. Ако нямате никаква амбиция, значи сте мунчовци и не заслужавате нищо да получите. Съжалявам за други израз, но това е положение. Всъщност най-добре се справя с житейските ситуации един балансиран човек, който разбира живота по един относително рационален, студен начин, разбира, че не може винаги да
спечели, разбира, че понякога трябва да отстъпи в страни, назад една стъпка, за да може да ти да ходи 10 стъпки напред. Разбират стойността на образованието, разбира стойността на екипната работа, разбира стойността на едно добре наредено общество, в което всеки си гледа работата и има едно чувство за общност, което знаете, че тук малко не липсва. И така нататък, и така нататък. Тоест, за мен ключовия компонент е баланса със себе си. Тоест, рационалният поглед върху нещата. Сутрин, като станете, като се погледнете в огледало. Например, финансовия министър беше казал един ден, че приличал на брат. Това пример за баланс ли? Със себе си? Не знам. Си сълказ стана и реши, че прилича на Брус Вилис. Забравената фармация помага, да, но това ви го казвам в порядъка на шегата. Но наистина прекомерната амбиция е вредна, липсата на амбиция, както се разбрахме, също не помага. Трябва да се намери хубавия баланс на нещата. Защото това, че днеска не сте постигнали някаква цел, не означава, че живота е свършил. Просто трябва да преспите на бистра глава на следващия ден, да модифицирате целта и да подходите от другата страна и да вървите. Добре, сега е момента за хора, които имат наболели въпроси, които по никакъв начин не сме засегнали. Моля те да са надграждащи и да не бъдат коментари, а да бъдат кратки синтезирани въпроси, за да можем да вземем няколко от тях, а не само един. Може просто да дигнете ръка и да говорите силно, защото съм сигурна, че ще има микрофон за публиката. Добре, Радо, първо дигна ръка. Здравейте, господин Катосвен. Банковата система в България е стабилна в кризата, което си е направо забележително. Но според вас наистина отминала ли е кризата през balance sheet като non-performing loans, all balance sheet items? Значи, докато го видим балансите, ще вземе време. Това, че устойчива системата не е забележително, то е естествено на базата на катастрофата от 96-7 година, която, знаете, буферите тук са много по-големи, отколкото в развитите икономики, точно за да не се позволи да се повтори нещо подобно на това. Днес гледах някакви данни от БНБ, че забавя се нарастването на лошите кредити. Тоест не се обърнала тенденцията, но растат по-бавно. Което може би е някакъв, това се запази, може би сме близко до пика на лошите кредити. Като тръгне да се развива малко икономиката, да търся на кредити и така нататък, ще почне да се оправят неща. Други въпроси? Добър вечер. Моят въпрос е какво мислите вие за дарителството в лично качество и за корпоративната социална отговорност като ръководител на една банкова институция? Практикувате ли го и как? Правиме едното и другото. Unicredit е един от така относително големите дарители в държавата. Работи в червения кръст, имаме такива gift matching programs, не знам какви работи. Аз дам някой лев тук-там с относително нисък профил, защото не искам сега вестници да пишат, ама той даде едни пари за едни рани. Това са първенюшки неща. Но институцията ни участва в такива програми. Като ме питате какво мисля... Как е това? Какво ще му помогне? Не разберете, тези неща не решават проблеми. Те показват начина, по който един проблем би могъл да се реши. Опитваме се да бъдем полезни в това решение. Да. Добър вечер. Добър вечер. Как се проверява приятелството през времето? Вие сте работили в различни сфери и вероятно имате приятелства с хора, които въобще не са се занимавали с банката, да кажем. Аз
имаме един принцип, който до сега общо взето е достатъчно добре работи. При запознанство с нови хора, особено когато ми се е случило да попадам поради обстоятелства, кариери, каквото ще е изведнъж след много хора, които не познаваш. От първия ден давам 100% кредит на доверие и след това само взимам. И като това, което взимаш, няма връщане. То трябва да е еднопосочно. По този начин оставате с хора, които имат кредит на доверие близо до 100%. Или ако имат по-малко, те просто няма как да са ви приятели. Те стават в някакъв кръг не много достоверни познати. Добър принцип, трябва да го пробвам. Работи добре, обаче. Ето това е една тествана рецепта. Да, така. Други въпроси? Добър вечер. Имали ли сте някакъв по-драматичен момент, в който имали колебания относно вашата кариера? И какво са направите? Имал съм многократно. И всъщност в модерния свят, който е доста динамичен, човек непрекъснато трябва да прави някакъв избор. В това какво потребява, какво работи, къде живее и така нататък. Така че правил съм някакви избори, може би нещо съм загубил, но това не означава. Най-лошото нещо в една такава ситуация е да не направиш избора и да седиш разкрачен и мислещ и депресиран и потен и да кажеш аз защо това ли, това ли, това. В един момент трябва да го направиш и да вървиш напред. Няма да благодаря. Последни два въпроса. Какво е положението с иновациите в България? Какво е положението? С иновациите в България. Това е предпоставка за успеха на държава. Очевидно не сме център на иновациите. Все още. Очевидно обаче, че има и българи, които попадайки в подходящата среда с подходящото образование са много успешни. Отново, иновациите са част от предприемчивостта, която трябва да бъде насърчавана. Всъщност, предприемачите са тези, дали тези, които правят иновации, дали тези, които няма значение. Иновацията винаги е част от дейността на добрия предприемач. Предприемачите са тези, които ни извадат от кризата и които ще направят тази държава по-добре, защото те генерират стойност, те генерират средства, те дават работните места, те правят експорта на държавата. Понякога политиците, така заслепени от собствената си аура, която им сети в очите, забравят, че те само преразпределят малка част от дохода, който са взели от предприемачите във вид на данъци. Хората, които наистина създават стойността и които не непременно са много симпатични, са предприемачите. И иновациите, така те идват, как да кажа, като... Аз не бих ги слагал като... Когато някой ми каже, нашия приоритет сега ще са иновациите, това е оксиморон, това е някаква декларация, без... няма никаква стойност, ако другите неща необходими на един предприемач не са на място. Последен въпрос. Заповядай. На лицата. Добър вечер. Добър вечер. Говоря за политика и по какъв начин се може да повлияе на политически решения? Имате ли желание да навлезете в политика? Никакво желание няма. Аз ви го казах вече. Аз съм бил там. Нямам желание да се връщам, което не означава човек да не бъде политически активен. Моята политическа активност е в това, че участвам редовно на избори. Сега някой друг може да реши да бъде в някакъв квартален партиен клуб или не знам какви работи, или да става депутат.
Това мене не ме интересува. Бизнесът трябва да седи на една ръка разстояние от директното вмешателство в политиката, защото иначе много конфликта на интереси ви е готов. Това си е директна корупционна схема, когато бизнесът директно седи, наднича през рамото на политиците и казва: сега ще напишеш това, сега ще напишеш това и така нататък. Не е лесно, затова англосаксонските системи може би са най-напред в дефинициите и в овладяването на този тип процеси. И пак не са идеални. Аз имам един последен въпрос, може би. Пак като една конкретна рецепта, защото аз вече чувам, че ти имаш някакви конкретни, обаче не ни казваш веднага. Има ли, ако има един въпрос, който ти помага да взимаш решение в ключови моменти или да се насочваш в живота си, кой е този въпрос? Тук вече не стави. Не, няма един въпрос. Няма един въпрос. Просто опитваш се да определиш, да дефинираш проблема и да намериш линията на най-малкото съпротивление за намиране на решение, нали? В най-общия случай. Защото линията на най-малкото съпротивление не непременно е грях. Какво имаш под линията на най-малкото съпротивление? И най-лесното решение на даден проблем. Няма нужда да е много сложен. В смисъл, това нещо на популярен език се казва за гарата през черни връх. Не може да се стигне, но не е задължително, ако може по-бързо да стигне. Тоест, понякога може да е по-лесно, просто да изберем решението, което идва. Което е логично, което е просто, което няма нужда нещата да са много сложни. В повечето случаи не са. Пак се вършим към идеята за баланс и това да не сме прекомерно амбициозни, но все пак да си вършим домашното, така да се каже. Така. Не, да не сте болезнено амбициозни, бих казал. Като напълно естествено един по-млад човек, по-енергичен, много по-серд в амбицията, защото може да си позволи да пада, да става, да сбърка, да се поправи. То вече, така като почва да ти посиляват косите и да ти окапват, вече по друг начин възприемаш един куп неща. И не е тази енергия вече. Започваш да даваш акъл, вместо да се бориш. Благодаря много за даването на акъл в тази вечер. Мисля, беше много полезно. Благодаря на всички, които ни гостуваха. Ако имате желание и време, може да останете за малко нетворкинг и запознанство с нови хора. Петя, има ли конкретно място, на което това ще се случи? Или просто тук в залата остане? Да, значи тук ще запасим да се парим в Да Винчи. Но малко се пари за 20 човека. Всичко има време да останем следващия половин час и можем да се изнесем после, ако някой има желание. Така един час съм на входа и ще давам насоки къде се намира заведението. Моля за аплодисменти за гостуване.